Казанлък се състоя регионален форум, сега вече знаете, който е част от националната информационна кампания в подкрепа на болните от болестта на Бехтерев и техните близки. По време на форума във видеовръзка лекции изнесоха ревматолога доктор Наталия Маринова и психолога Елена Атанасова. В рамките на събитието се проведе и дискусия по проблемите на болните от болестта. Обсъждани бяха възможностите за подобряване качеството на живот на болните от Бехтерев, както от страна на държавата, така и от страна на обществото като цяло. Присъстващите бяха информирани относно симптоми, изследвания, лечение, профилактика и социални услуги, от които могат да се възползват. По време на срещата бяха споделени множество пречки, с които се сблъскват вече диагностицираните хора с тази болест, като недостатъчна рехабилитация, липса на ревматолози в някои градове, включително и в Казанлък, непълен набор от медикаменти за лечение и други. Понеже няма за сега успешно лечение, има една терапия, която е с скъпостроящи лекарства и съответно здравната каса недофинансирана. И там има и много по-сериозни проблеми. Тая терапия забавя развитието на самата болест. Според ревматолозите, здравната каса им отпуска 9 лева на година за един диспансерен, което, съгласете се, няма кой да работи с 9 лева на година. Здравната каса също време отпуска 2 прегледа годишно, а които са на биологичните лекарства, т.е. на тази скъпостроща терапия, здравната каса изисква 4 прегледа. Т.е. сами започваме да си противоречим. Разрешаваме 2 прегледа по закон, а също време изискваме 4. Просто много недообмислени неща. И целта на форума е това. Да се запознаят хората с проблемите и с самото заболяване. Тъй като, ето както днеска поканих няколко души лично, отказаха. Всеки се свива в чурупката си, едва ли не е някакво заразно заболяване. Не, не е. Трябва да се говори открито за самото заболяване и хората да знаят за какво става въпрос. До някъде с тези форуми помагаме и лекарите да бъдат по-добре запознати с самото заболяване. Тъй като мой приятел, който смея да твърдя, че аз предположих, че е с Бехтерев, тук 10 години специално в нашия град е ходил и по лекари с проблемите си и никой не го е насочил при лекар-ревматолог. Аз го изпратих и му казах, дано да не е Бехтерев, но уви, това се случи. В града нямаме ревматолог. Значи най-близкият ревматолог е в Стара Загора. По данни на Министерство на здравеопазването, броят на хората с това заболяване в България е приблизително 30 000 души. За Казанлък техният брой е около 35.